30 ноември църквата почита Свети Андрей Първозван. Нарича се така, защото пръв от апостолите бил повикан да тръгне след Христос. Светецът се смята за апостол на православните християни. Той и неговият брат Петър били прости рибари. От млади се присъединили към общността на Йоан Предтеча. Народът нарича празника Едрей, Едрин ден или Мечкин ден. На Едрей денят започва да наедрява колкото едно просено зърно, гласи поговорката. Затова и в навечерието на празника или рано сутрин всяка домакиня приготвя варени царевица, жито, фасул, леща и други, за да едреят посевите, както наедряват сварените зърна. В българските земи на север от Балкана Андреев ден се почита като празник на мечките. Според народното предание, някога Свети Андрей бил учелник в планината. Там обработвал малка нива, но една мечка изяла вола му. Разгневеният земеделец успял да улови звяра, прегнал го в раут от место вола и така го подчинил на волята си. От тогава яздел мечката и обработвал земята с нейна помощ. Днес празнуват и невестите, очаквайки благоволението на съдбата, да нарастат като деня и семената, да забременеят, да раждат здрави и хубави деца. На днешния ден не се работи, така че останете с програмата на FanFolk TV. А на нас не ни остава нищо друго, освен да честитим на всички с имената Андрей, Адриан, Андрея, Адриана, Първан, Пръвка, Първанка и техните производни. Честит празник на всички именици!